Само за часове стотици роми разграбиха бившето млекопреработвателно предприятие в Казанлък. Те са успели да демонтират металната ограда и да навлязат в сградата на завода, откъдето са свалили всичко метално, за да го предадат за скрап. Разграбването е започнало вчера, а само днес в районното управление на полицията са постъпили 500 сигнала от граждани. Към момента за кражби са арестувани 10 души. Обектът се стопанисва от сливенска фирма, която на 1 февруари тази година е освободила охраната и наела друга фирма за разчистване и обезопасяване на терена. Наетата фирма е ангажирала хора, които тази седмица са разрушавали съоръженията и са ги рязали за скрап. Договорът между двете фирми обаче изтекал преди 2 дни. Тогава започнало безконтролното разграбване на обекта. Вчера собственикът е предупреден за посегателствата, но отказал да наеме нова охрана. За да бъдат озаптени грабителите се наложило намесата на конна полиция и полицейски кучета. Полиция ще бъде на място и днеска, и утре. Ще има постоянно полицейско присъствие, превеждане с сили и средства от областна дирекция на МВР. И ще търсим вече собственика да се взема отношение по охраната на неговия обект, след като е свали охраната и се отнесе безотговорно.